скъпите ученици, колеги! Днес с вас сме се събрали тук в училищния двор, за да се включим в празничната инициатива на Министерството на образованието и науката по случай 24 май, Деня на българската писменост и култура. И тържествено, заедно с всички училища в България, в 11 ще изпеем химна на Свети Кирил и Методий, с който ще поднесем благодарността си и уважението към делото на светите братя Кирил и Методий.